Айде, баба, дядо и куче. Снимам ви. Ма, снимка и трябва да го еквип. Давай, готови сме. Айде. Монка, честит рожден ден, да си жив и здрав, тате, и всички мечти, които имаш, да ти се сбъднат. Така. А от мене, сине, е такова, вместо баба, дядо и куче, да е баба, дядо и внуче. Е такова едно слънчице, да ни донесете и с такива играчки да си играе. Целувки от нас. Жив и здрав и много любов. Късмет. Да. Айде, и ти кажи така, бате. Айде, и от мене, до кучето и внучето. И много целувки. Честит рожден ден, бате! Пожелавам ти страшно много неща. Започвам с най-важното. Пожелавам ти да си намериш най-якото училище с най-яките предмети. Не, това не трябваше точно да ти го пожелавам, но ти пожелавам да учиш точно това, което ти искаш, да ти е супер забавно през цялото време, да ти е много интересно, да ти харесва и да не усетиш времето като нещо натоварващо, като нещо супер яко. Бих ти пожелала много любов, но ти понеже я имаш, затова ти пожелавам страшно много здраве, за да имаш всичко останало. Пожелавам ти късмет и успех във всичко. Пожелавам ти всичко, което си пожелаеш да се сбъдне и на тебе, и на Ралица. И пожелавам винаги да се обичате толкова много и да сте толкова яки и свежи, колкото сте в момента. И ти казвам, че много толкова те обичам и повече даже, и че си най-якия брат на света, и че никой на света няма толкова готин брат, колкото мене. Какво да правим? Обичам те. Давай поздравлението сега. То става като филмче. Айде. Айде, не. Мамка, жив и здрав да си, обичай всички, които те обичат теб. Да си жив и здрав, да илядиш. Кажи, че искаш правнук. Кажи. Какво да кажем, друго момче? Живей, да не се мъчиш. Работи, да преодолееш живота. Искаме внуци и правнуци. Искаме внуци и правнуци. Така. Да си жив и здрав, заедно с твоята приятелка. С Раличка. Сестраничка, да. Супер. Ще сванем двора. Супер. Стой. Честит рожден ден, моте! И сега си в Амстердам и страшно много се кефиш. Пожелавам ти да си изкараш много прекрасно на този ден, нищо, че си толкова далече. Пожелавам ти да си се толкова добричък. Искам да ти кажа колко много те обичам. Изпращам ти страшно безброй много целувки. Надявам се Поли да те пази за филерите, но съм сигурна, че си изкарвате много добре. Естествено, знаеш, че си умирам от ревност, но много те обичам. Бъди се така добричък. Какво още? Се така прекрасен. Обичай ме такава каквато съм. Знам, че съм ужасна. Много ти благодаря, че ме обичаш и ти. И весело изкарване в Амстердам. Оставим те, защото вече стана много време. Чао! Честит рожден ден! Честит да бъде този ден, в който Мони е роден и е поел своя път. Така и всичко най-добро и най-хубавите неща за теб. Така, честит рожден ден, Мони! Моци, да, днес сме се събрали всички така хубаво да почетем твоят рожден ден. Искам да съобщя за
едно много прекрасно нещо, което се е случило на този ден. Мануел Станимиров се е родил. Това момче промени моя живот само единствено с неговото съществуване. Когато чуя неговия глас, моят ден се превръща в светлина. Лъч светлина. Това е той. Демек, това си ти. Така, добре. Моце, желая ти много любов, много късмет. Да намериш нещото, в което ще изразяваш себе си и нещото, което ще те прави щастлив. Моце, много те обичам, моето момче, много те обичам. Много те обичам. И така, много ми липсваш. И много се надявам това, което сме направили, да ти е харесало, много да ти е харесало, защото всички много те обичаме. И само като говорим за любов, и вече така. Няма да плачеш, защото знам, че другите момчета нямат бански на лалета, няма твоите сини очи. Обичам те, Мони, обичам те. Да. А? Да, бе. Пусна ли го? Да. Да. Мончо, здравей, Лелю. Искам да ти кажа хиляди неща. Не мога. Искам честит рожден ден първо. Да си истински човек. Да си мъж на място. Каквото обещаваш, да го правиш. Да си много здрав. Да имаш верни приятели. Да имаш прекрасна жена до себе си, каквато, надявам се, е Ралица, да се обичате, да си отстъпвате. И щедър да си, милосърден да си. Да обичаш и много да те обичат. И благословен да си. Много те обичам. Да спирам. Чао от мен. И приятно прекарване. Да. Айде, готови сме. Айде, Лелинче, да си ми жив и здрав. Най-вече да си здрав, много щастлив и скоро да те види. И само готини работа. Това от мен. И на тебе, и на всички около тебе, да сте живи и здрави. И много весел бит. Поне на този ден да ти е хубаво. Другото като си дойш ще ти го направим. Та вечер ще свириме и една песен ще свирим специално за теб. Да знаеш. Айде, чао от мен и приятно прекарване. Честит рожден ден, братче. Здраве, щастие и успехи ти пожелавам. Весело изкарване. Кажи честит рожден ден. Моци, да си здрав, само хубави работи се случат. На здраве, приятеля. Why? I did. I did press. Да ти честит рождения ден! Тепляк, слонен в ръковеш като куче.